Хора, това спагети не уморих. Не си взимайте никога такива. Аз го правя за тренда. О, бързо. По-бързо, кая, не загивам! Защо пикава, бе? А? Защо пикава? Супер надена, нали? Не! Ама става! Дръж! Не, бе! Дай вода! Май! Избършваме тук, да не сме приличи. Това после трябва да го изчистиш. Това? Аз ме плюя. Аз ако ходя плюя някъде друга. А трябва да го изчиста. Това. Беги, бе, това ще го чиста друг път. Дай вода! Дай вода! Тровиш ли се? Нико умираш. Сигурно в туалетната после ще ходя 1000 пъти, бе. Дай вода, дай вода, дай вода. Дай вода, бе! Да видиш какво е. Дай вода, са ти я дах, бе, айде стига. Дай вода! Ма ние източихме цялата вода от тука, бе, брат. Ама верно вече. А вижте тениската. Не ми пука, бе. Аз съм жив. На тениската не ти пука, ти можеш да я изпереш. Жив съм. Ама аз не. О, моето, бе! Така си го си ядам. Дай вода. Дай вода. Това болото от KFC-то, бе, бате. Тук KFC-то, бе, не е люто. Брат, ние викаме какво е това черното. А по-черно от него. Не. Ще я бягаме. Ще я бягаме. Къде? Да плуваме. Предавам ти някъде на друга да летим, защото да се приготвим да плуваме, но няма откъде си сипваме вода. Верно. Еми, да, тук седим. Предлагам ти там на тревата. Там мога плуваме колко искам. Аре. Горе, по-голям нещо, това човек. Трябва да оживееме. Не ми пука за дрехите. И за телефона ми. Важното е да съм жив. Оттам се преместихме тук и от тук натам. Ще се метна в тревата, че ближа тревата. А това на колен другия дедо, ако го опита, той ще загине. Да. И да. Отивам си по вода.
Даш ми телефона. Чакай да ги снимам, никога да не си купим повече такива. Те червените. Те червените сега ти не лутите. Хора, аз съм дете. Тук има поне трава. Ще се опитам да живея. Това нашия със сигурно ще се ере. Ще го изям това. Моля. Очаквайте да побърна. Ей го Бъмбълби! Yes. Мене гърлото ми стана на куче, бе! Не напиташ ли, бе? Аз си дадох половината спагети. Ама вече остават малко по малко. Така, това е добре. Ма то малко станаха сладки. Да. Той вода. То накрая са по-сладки. Нали? Ага. Е, тук ще ги сложа. Какво правиш? Ако трябва, няма го чиста. Виж го. Ма не бе, те сега са сладки. Е, така си го слагаме така. Ей, сега колко ще искам ще пия. Гадно ли е така? Много. Стигаме! Хора, тия ни отровиха! О, боте, виж ми тениската, ама не са ме отровили. А телефона ми? Дай тия. Мокър на куче. Дай да ям всичко. Дай да изям всичко, Никол. Дай да ям всичко. Дай да ям. Спайс. Те станаха по-сладки, бе. Да, по-сладки друг път, това накрая най-люто. О, усещам го. Хора, аз повърнах. Дай вода. Моля ти се, дай вода. Дай вода да бърза, да плюне карата. Това е най-люто. Брат! Ай, останалото е сос. Брат, виж какво е останалото. Ще го пиеме ли? Давай! Чеченгъс! Давай! Изпърнаме и двамата ви. Пиеш. Тук. Чакай да го снимам, чакай. Хора, сега ще пиеме. Останалото. Това е най-гадната част. Изядохме спагетите. Ай, шо на тревата. И водата да приготвяме. Чай. И телефона ще взема. Чакай, това трябва да се заснема. Давай. И водата, ако трябва. Давай. Едно. Гледайте го. Какво е? Хора! Какво става, бе? Чичко? Чичко! И аз също. Той влезна вътре ли?
Я спих от това. Vai, Sarah. Аз повърнах. Дай ми телефона. Какво каза дядо ти? Нищо. А той къде е? Там отида до някъде. Да трябва в поста. Гледай сега. Ники. И аз пия хора. Давай. Отвратително, знам. Чикстра! Бам, Брекзит! Бам, Брекзит! Трябва да го спием, иначе не се брои, че сме направили предизвикателството. Не ги не изсипвай. Дъно трябва да го изпием. Мам. Приготви вода. Чай да ръху сип. Ходи сипи. Маш ръху пика, дръж. Не мога да държа, брат. Хора, страхо да пика. Хора. Чакам тук. Да взема телефона добре. Това го пълня на макс. Това дори пия. Отврат! Отврат! То е. Майко, и я по-добре да ги изхвърлим. Хора, свърли ги, да знам. Хора, учам да ги изхвърлят тези спагети. То още една самососа. Ама предизвикателството изпълнато. Все пак вижте къде стигнахме. Почти ги изядахме. Как было в 5 месяцев, когда